втория ден направо ги разпукахме, масовите риби бяха от 10 кг нагоре, имаше невероятен джурум на тури. Направо се разцепих, който не метна, той не хвана, имаше щупени въдици, едно шимано си оттече от напана на туната и се изкърти, просто невероятно, всичките бяха хванани на попари, на слайдери, беше нещо уникално, надявам се съм успял да го хвана доста добре на видео. И ударите, и ваденето на рибите, всичките се изредиха един след друг, беше екшен. Абонирайте се за канала на Колеко. Идва малко тук. Ловът вече. О-хо-хо-хо! Направо му е разбил зъбите, човек. Нехва кула ми отмъкна всичко. Джига е направо. Ти ли, бе? Аз. Имаме ли цвят? О-о-о-о, дабл! А, кеп! О-о-о-о! Това е брутално, бе, човек! Как е? Ема. Не има мърдане, а? Не има. Кола не искаш ли? Мога някой да натери колан, ще... Е, сега отивам. Обичам. Дари, дай колан, бе! Дайте един колан. Така, добре ли ти? Пати монстър! Маячко! Ама огром! Ще да! А някой ще ме асистира ли? Айма ли се, бе! А светло какво го мъчи? Сали! Таше е хубава, а? Бегайте! Канджето! Копале! Сега ще го разберем! Винал съм бенто! We have a color! Не, не. Това е чаян. Не, баси хората. Абе, ти не, той, ти не, ти ще е лесно, бе.
Лошото е, че съм... О, бе, бе, добре, ако да, бе! Това доктор ти е? Да. О, доктор Туна! Ти някъде по-нагоре. Тя, знаеш ли, що дърпа толкова? Тото страни? Да. И нам. Както ти би. Това ще е с това. Не. Ти какво повърна това с комрика ли? Повърна един поп. Айде, снимай! Айде, не иска да снима. Не иска да снима, а? Оу, бе! Какво се случи с една от пръчките? Направо се пръсна в дръжката, не е? Самата въдица ми се пръсна в дръжката. От набора на туните, които бяха свирепели, се търпаха много яко. Пръчката е Speedgas Кайбуцо. Мини, мини. Дръж, дръж, дръж. Ватко, и ти ли, бе? А, брат, дал хер! Ааа! Ехе! Оле, помагай, бе! Помагам, навивам. Стана мазаляк от туни! Мазаляк от туни, който не хвърли, той не хвана. Мазафак! Гледаш ти, бе! Релиз! О, you got the curing stick! Ей! Оу! Ти имате сниман на клип, бе. Паси майката, човек! Поп, поп, поп! Оу, бе! Свири вас, четата, беби! Още ли, бе? Ама закачих още едната. Дръж, пускай. Зари, фана ли, бе? Браво, бе! Браво, бе! Снимате ли? Ей, да не ти даде човек върлица да даде, бе! Ама не я пускай да върви нататък! Браво, аз! О, бе, става голям! Гаста! Оооо! Йелло финче! Оооо! Я се наеба сама. Абе, не се наеба, но... Чакай! Оооо! Тука!
О-хо-хо! О, вас е браво! О, лахо! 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 Да, бе, човек, знаеш, какво е красив! О, май гот! Лахо, бе, човек! О, бе, бе! Деле, две на попър! О, май гот, ти са джайант! Уоу! Браво, бе! Васето спа и накрая ги разби! Уоу! Okay.